Замисълът на Поцигото датира от 1887. Вазов е емигрант в Одеса и там започва работата над романа. С известни прекъсвания тя продължава до началото на 1889 година. Желанието му е да създаде роман, подобен на Клетниците на Виктор Юго. Тези идея родена една нощ по думите на самия автор. Много от епизодите в романа са плод на личните му спомени и наблюдавания. Повечето от действащите лица са истински личности от Сопот, с други или предничащи имена. Така започва пътя на вечната книга на България, посочена през 2009 година от компанията Голямото четене на Думната книга на българите. Първото самостоятелно издание на Поцигото като отделна книга излиза в Англия в поредицата Международна библиотека на лондонското издателство Хайлеман през 1893 година, почти година преди българското книжно издание. Вазов разказва за начина, по който е избрал заглавието на романа си. Аз имах не едно, а 10 имена. Един ден ги написах в Одеса на едно листче и предложих на приятеля да си изберат кое харесват. Всички харесаха най-първото. Подигото него взех и аз. Чипев публикува Подигото до края на живота си и издава общо около 20 книги с Вазови творби. В началото на месец май 1889 г. Иван Шиманов неочаквано посещава Вазов и му прави предложение да отпечатат романа в новото издание, основано от Министерството на просвещението, сборник за народни умотворения. Ласкавите отзиви за публикуваната първа част насърчават автора и той се заема в кратък срок да завърши произведението. Силни болки в едното око не му позволяват да работи сам и той е принуден да диктува продължението на своя брат Борис Вазов, по това време ученик в гимназията. В началото на 1889 година, скоро след като българското правителство амнистирало политически емигранти, Вазов решил да се завърне в България, но преди да потегли от Одеса, за да избегне проверката към митница, изпрати ръкописа на Подигото. Чрез съдействието на един бивш руски дипломат в България до руското посолство в Цариград. Първото самостоятелно издание на български език на Подигото е дело на книжария и издател Тодор Чипев. Неговата книжарница се обособява като своеобразен културен център в сърцето на София, където се срещат Иван Вазов, Стоян Михайловски, Кирил Христов, доктор Христов, Елин Пелив, Елисавета Пазяна, доктор Втора Гада, професор Михаил Арнон. Договорът, който подписва Иван Вазов и издателя Тодор Чипев, дата 11 април 1894 година. В него се уточняват параметрите на бъдещото издание да бъде печатано. Много благодарим за инициативата Маратон на четенето на 11-я от професионална гимназия по икономика Карл Маркс, град Север.